Здравейте, скъпи приятели! Намираме се на реновираната картинг писта в Красна Поляна в София, за да ви представим един наистина уникален автомобил. Автомобил, който ще бъде флагман в цялата гама на една от най-популярните и най-обичани автомобилни марки в света. Марката е Audi, а автомобила е e-tron GT. e-tron GT, при това се предлага в две версии. А версията, която ние имаме на разположение за днешния тест е e-tron GT RS. Най-силният възможен автомобил, който е с напълно електрическо задвижване в гамата на Audi. e-tron GT и RS e-tron GT са автомобили от класическия Gran Turismo тип. Това са автомобили с 4 врати, с изключително динамичен и спортен дизайн, който, разбира се, е пряко свързан с техните характеристики. Автомобилът изглежда като направен от едно парче метал, а коефициента на челно въздушно съпротивление е наистина забележителен – 0,24. Той е пряко свързан както с аеродинамиката на автомобила, така и с изключително прогресивно построената система за задвижване на автомобила с много висока степен на регенеративност, както, разбира се, и със създаване на необходимите сили на притискане, така че автомобила да бъде изключително стабилен на пътя, без да консумира твърде много електрическа енергия. В дизайна веднага правят впечатление като уребрените структури в предната част, както и отворите, които създават едни въздушни завеси, въздушни престилки, които оформят въздушния поток в долната част на автомобила, ускоряват го, за да може да работи по-добре дифузиора, с който разполага този автомобил. И също така в преминаването на въздушните струи през спирачните апарати и оформянето на целия поток назад в колата, идеята е да се създадат такива сили, че автомобилът да прониква по-леко във въздуха и в същото време да създава сили на натиск. Трябва да отбележим, разбира се, факта, че колата изглежда забележително заради огромните гуми, които също са в пряка връзка с намаляване на аеродинамичните съпротивления. Джантите са от 19 до 21 цола с много специална конфигурация, така че действително автомобилът просто да прониква във въздуха. А в задната част има спойлер, който, разбира се, според скоростта, с която се движите, създава различна сила на натиск спрямо движението на автомобила върху асфалта. Важно е да се отбележи за такъв автомобил, че както имате възможност да изключите част от електронните системи за подпомагане на управлението, така можете ръчно да вдигнете спойлера за създаване на допълнителна притискаща сила. Прави впечатление със своята динамична форма, с факта, че разполага с 4 места, на които могат да пътуват 4 възрастни, но в същото време запазва стилистиката на Audi, предната решетка Space Frame и светлините, които при версията RS, с която ние разполагаме, са стандартно матрични LED светлини, докато в версиите GT матричните LED светлини са опция. И за двете версии се предлагат също така лазерни светлини, които биха могли да подобрят още осветеността пред колата, което е важно при скоростите, с които тя може да се движи. Когато казваме, че автомобил е Gran Turismo, трябва да се отбележи факта, че той разполага с две багажни пространства, както в задната част на колата, така и отпред, предвид структурата, която има тази кола с два електродвигателя. Говорим в крайна сметка за флагмана на Audi, за автомобил с изключителни технологии, изключителна динамика и възможности. Цените, разбира се, са в пряка зависимост от всички тези характеристики. GT версията е с цена от 203 876 лева, а RS версията,
която ние имаме за тест, е с цена 276 827 лева. Зад волана човек се чувства като в класически състезателен Гран Туризмо автомобил. Изключително високото качество на материалите, волан покрит с алкантара, както и седалки и много карбонови елементи, придават онова усещане за присъствие в супер автомобил. Пред очите ми, разбира се, е 12,3-инчов виртуален кокпит, а в дясно 10,1-инчовата MMI система на Audi, от която се управляват голяма част от функциите. Но това, което веднага прави впечатление, е динамиката на автомобила. И двете версии на модела, и e-tron GT, и RS e-tron GT, са с два постоянно възбудени електродвигателя PSM, които са свързани с предния и с задния мост на автомобила. При версията e-tron GT, предния електродвигател е с мощност 238 конски сили, а двигателя, който е свързан с задната ос, е с мощност от 435 конски сили. Системната мощност е 476 конски сили, но при включване на Boost функцията, максималната мощност в рамките на около 2 секунди, 2 секунди и половина би могла да бъде 530 конски сили, с което динамичността на автомобила се увеличава допълнително. При RS версията предният електродвигател е отново с мощност 238 конски сили, а двигателят, който е свързан с задната ос, е с мощност 598 конски сили, като в крайна сметка с функцията Boost системната мощност става 646 конски сили, като ускорението на по-силната версия е приблизително от 0 до 100 км в час 3,3 секунди, докато на версията GT 4,1 секунда. Разбира се, автомобила разполага с програма за Launch Control. Говорим за мощността на двигателите, но съвсем не бива да забравяме и да не бъде поставен в центъра на нашето внимание и въртящия момент на тези двигатели, защото в крайна сметка e-tron GT е с въртящ момент от порядка на 630 Нм, докато RS e-tron GT е с 830 Нм въртящ момент и при положение, че говорим за електроавтомобили, тази сила се предава мигновено на колелата при натискането на педала на газа. Интересно е това, че единствено в избраната програма на управление на движение на автомобила Efficiency, тогава когато търсим максимално количество енергия, която да бъде върната обратно в батериите, приоритетно е задвижването на автомобил от предния мост. Всички останали системи и начини на работа на колата, реално по-голямата част от енергията идва от задното задвижване. Цялата синхронизация на работата на електродвигателите, на задвижването на четирите колела е действително забележително постижение, което обаче не бива да ни учудва до такава степен, когато говорим за задвижване на четирите колела, за quattro задвижване при Audi. e-tron GT, e-tron GT RS в състояние да рекуперират обратно 265 кВт енергия при своето движение. Батерията е с нетен капацитет 85 кВт-часа и друга изключително важна характеристика е възможността батерията да бъде зареждана изключително бързо. Стига да намерите зарядна станция с 270 кВт, бихте могли да заредите автомобил изключително бързо. Разбира се, това може да стане и от стандартен Wallbox 11 кВт, така че всякакви възможности има за бързото зареждане. Караме автомобила изключително динамично на пистата в Красна поляна в София и разбира се, разходът на енергия е завишен, а разходът на енергия е един от тези показатели, които определят качествата на колите в бъдеще. Говорим за това, че този автомобил е изключително силен и в същото време разхода на енергия на e-tron GT версията е приблизително 18-19 кВт часа на 100 км. Докато на по-силната RS версия
дистанцията или разхода на енергия е малко по-висока, приблизително 19-20 кВт-часа на 100 км. При положение, че батерията е 85 кВт-часа, начина на управление, на работа на автомобила е такъв, че бихте могли да направите наистина 480 км приблизително пробег с едно зареждане, стига, разбира се, да внимавате с начина, по който карате. Когато се движим с автомобила по пистата дори, веднага прави впечатление неговото пътно поведение, перфектният баланс, който е изграден с ниското разположение на батериите, естествено и центъра на тежеста, и разпределението на теглото 50/50 между предния и задния мост. От друга страна, трябва да се отбележи, че серийно автомобилите се предлагат с регулируеми амортисьори и с букаж на задния диференциал, естествено с система за избор на начина на движение, Drive Select. От нея именно избрахме и режима Efficiency, с който пък примерно да върнем много по-голяма част от енергията обратно в батериите. Като опция за GT версиите и като серийно оборудване за RS вариантите се предлагат регулируема блокировка на задния диференциал и триканално пневматично активно укачване. Нещо, което е изключително важно за този автомобил, защото то позволява сваляне на шасито към настилката с 22 мм или повдигането на шасито спрямо настилката с 20 мм. Естествено, реакцията на амортисьорите е изключително динамична в рамките на милисекунди, когато реагира на промяната на натоварването на шасито спрямо инерционните сили, за да може да се стабилизира автомобила максимално бързо в своето движение. Като опция и за двете версии се предлага системата за завиване на четирите колела, при която задните гуми биха могли да променят ъгъла си на движение с до 2,8 градуса, за да може автомобила да бъде допълнително стабилизиран или да позволява по-лесно маневриране с него при скорости до 70 км в час. Автомобилът притежава наистина невероятна динамика и сила и в тази връзка е много важен начинът му на спиране. Спирачните дискове са с диаметър 420 мм, биха могли да получат допълнителен слой волфрамов карбид, тогава когато говорим за металните дискове, и това е опция, и разбира се, керамично-карбонови спирачни дискове, с които колата става още по-силно при спиране. Време е да направим няколко по-динамични обиколки на пистата в Красна Поляна. Страхотен звук се генерира от самия автомобил при движението му по пистата. Естествено, той се съчетава с скърцането на гумите при преминаването с по-висока скорост по завоите. Опитвам се да извадя колата от равновесие, да не дозавие или свръхзавие в някои от завоите, но това се отдава трудно, пък и в крайна сметка тази писта все пак е за малко по-друг тип движение. Малко по-силно автомобила и се активират системите за защита, затягане на коланите и подготовка на автомобила за евентуален инцидент. Благодаря ви за вниманието, скъпи приятели. Надявам се да бъдем отново заедно с други изключителни автомобили на българския пазар. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube и до скоро!